me alive when I was dead. You raised me up and seated me with Christ. It's by your grace that I am saved, and it's through faith. It's the very gift of God. Riding with my top down, listening to this Jesus. Не очаквам никаква приза, но в себе си думите на Jesus. Аз ги питам, знаеш ли кой е Христос? От те стоят и не меят на този въпрос. Добре, кажи ми това, какво живееш? Тъй като думите на Исус не можеш да проумееш. Питам ги, искаш ли да разбереш за Него? А ти ми казват, ме интересува дори бегло. Добре, първи опит, втори опит, до кога? Бог търси път към твоята душа, но ти затваряш всички врати. И когато ти заговори за Него, ми казва, спри! Няма Бог, да, това са твоите мисли. В топлин от корона си на нечисти. То кога ще отвориш истинския Бог? Нима не знаеш, че има задробен живот. Знаеш ли къде ще прекараш вечността? Знаеш къде тогава ще бъде твоята душа? Първо въобще не искаш да знаеш, второ много скоро наближава края. Исус Христос дойде на кръст, умря за теб, за да има възможност да те спаси в това време. Да, може би не си искал за теб да умира, но това към тебе е най-великата милост. Хората запушват уши, щом чуят спасение, понеже не осъзнава своето грехопадение. Да, за теб може да съм някакъв фанатик, но изпълни с духа, ела и виж моя лик. Бих искал да видя това, което видя дякон Стефан. Остави я в този стил да продължа тази песен. Пътят към спасението е наистина тесен. Той не е за всеки. Top down, listening to this Jesus music. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top down, down. Top down. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top, riding with my top down. Riding with my top down, down. Jesus music. Riding with my top, riding with my top down. Riding with my top down, listening to this Jesus music. Години ти трябват в Христос да повярваш. Години ли искаш доказателства да търсиш? Хората живота си в съмнения прекарват. И ти ли искаш като тях да постъпиш? Как може Бог да приеме човешка форма, след като е спасител? Защо на кръст е умрял? Исус дойде на земята на хората да помогне, но почти никой не го беше разбрал. Там на кръста той заплати за твоите грехове. Там на кръста Сатана порази и ограби. И ти днес можеш да бъдеш спасен, ако в ръцете му се оставиш. Знам, че може би думите ми не разбираш, но живота в грехове е по-тежък от затвора. По-добре не дей да се нервираш. Отвори Библията и виж за какво ти говоря. Riding with my top down, listening to this Jesus music. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top down, down. Top down. Riding with my top down, listening to this Jesus music. Riding with my top, riding with my top down. Riding with my top down, down. Jesus music. Riding with my top, riding with my top down. Riding with my top down, listening to this Jesus music. Каш ми, че живота ти няма смисъл. Каш ми, че живота ти е кисел. Разбирам те, човек, и аз бях такъв, но Христос ме промени и това не е блъв. Аз си мислех, че сам ще се оправя. Аз си мислех, че съм твърде силен, но не беше така, когато стигна края. Разбрах, че сам Исус е спасител. Какво мога да ти дадат парите? Ти си мислиш всичко, а всъщност нищо. Да, разбирам те, че временно покритие, но замисли се, не е излишно. Исус Христос ти предлага живот, не ни иска нищо, освен да повярваш. Помисли сериозно, и когато си готов за свой спасител, можеш да го изповядаш. Да, това е достатъчно, за да бъдеш спасен, но всъщност Бог иска още нещо. Ти да се оставиш да бъдеш променен и очистен от всичко в тебе грешно. Аз го направих, знам за какво ти пея. Сега вече живота ми има смисъл. Нещо различно е да живея, като в книгата на живота съм записан. Да бъде слава на единствения Бог, да бъде слава на Исус Христос, който презря срама и умря поради Него и спасен на моята душа. Не съжалявам, че в Него вярвам. Не се радвам, че ме спаси. Каквото и да става, продължавам. И духът и невяста казва, дойди. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top down, down. Top down. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top down.